Здравейте, приятели! Отново съм в компанията на мой колега и приятел, този път търговски директор на Laptop.bg Димитър Петров ни е на гости, за да поговорим малко за два модела, които така в момента предполагаме ще бъдат сериозен акцент по коледните празници. Много от хората те първа си търсят лаптопи. Пожелаваме на всички, разбира се, да имат възможността и желанието да си избират нов лаптоп. В случая геймърите са отново много привилегировани от страна на Lenovo заради Lenovo IdeaPad сериите, които са на пазара. Това, което показвам тук, е Lenovo Y580, наследник на Y570, един легендарен буквално геймърски лаптоп заради много доброто съотношение на цена и качество, което предлагаше той за потребителите. Тук имаме, ди пред теб имаме Lenovo Y500 като модел. Може би е важно да кажем за потребителите, тъй като в момента тези два лаптопа се засичат на пазара като серии. Обикновено в новите серии лаптопи номерацията върви възходящо нагоре, Y570, 580. Сега обаче имаме нов лаптоп, нова серия, която е с име, с по-нисък номер, Y500. Това, което както вижда сме направили, извадили сме двата лаптопа, едно съвсем бързо сравнение, какво ни предлагат двете машини. Аз ти предлагам да ги отворим, но вижда се, че в горната част, освен на здравейте от мен, да, това, което се вижда на пръв поглед е, че типично за всички геймърски серии, вече както сме свикнали да виждаме на пазара, другите производители, съпоставка бързо с Alienware, имаме тези линии от страни, които придават гейм визията на машините. Може така малко да покажем и някаква разлика между двата логата, са, това е по-обито като цвят, ако някой се клада да, по има малко форми. Не са толкова много разликите, колкото вътре под капака. Тук много виждаме така червено, доста по-агресивно, то типично за геймърска машина визия. Основната разлика между двете машини е в факта, че Y500, новата серия, ще идва с опция за конфигуриране на така наречената Ultra Bay или Slim Bay. Това е място, на което е поставено оптичното устройство. Може да бъде извадено оптичното устройство и на негово място да бъде поставен на допълнителен диск или в случая... Аз ти предлагам да го покажем дори това нещо. Разбира се, ето тук е оптичното устройство. Може да бъде махнато. Това, което трябва да направим, всъщност е първо се маха батерията, сега маха няма батерията, да я сваля. Маха се този капак тук. Всъщност даже с този обикновен плъзгач много лесно може да освободите. Бутона се маха и се маха DVD-то. Mm-hmm. Като на място на DVD-то може да бъде поставена и втора графична карта. Тоест тук вече ще имаме и така наречената SLI или SLI технология за работа на две видеокарти. Какво може да очакваме от това нещо? Две графични карти, NVIDIA GeForce GT650, поставите, с DDR5 собствена памет, работещи в SLI режим. Честно казвам, ще направим допълнителни тестове, да видим как се представят, но... Хубаво е, може би тук да кажем момента, че по-старата серия действително ще ви направи впечатление, идва с малко по-мощната 660 видеокарта, но при възможността да работят две карти в комбинация при новите модели, също можем да разчитаме на много-много по-добра производителност, въпреки всичко мисля, че и 650 няма да разочарова геймерите. Абсолютно, и вече двете карти 650 в SLI режим би трябвало доста да надвишават производителността на 660, но след като направим тестовете допълнително ще... Да, това може да коментираме. Виждате също така и, че клавиатурите се различават най-вече заради това, че тук имаме червена подсветка, която е двустепенна. Тук е, да кажем, безцветна или бяла с една степен. Моделите предлагат и двата до... Всъщност старият модел мисля, че може да работи само до 8 гигабайта оперативна памет от Lenovo, доколкото ние разбрахме, поемат твърд ангажимент, че при 16 всичко ще е безпроблемно, докато новата серия предлага това нещо. Стандартните резолюции от 1366 по 768 до Full HD при различните модели. Хубаво е да знаете, че когато тръгнете да си избирате, ще има доста модели на пазара най-вероятно. Цените стартират от около 1600-700 лева и за двете серии, като се предлагат различни модели.
с различни процесори, резолюции, естествено RAM памет, както и различни опции за хард дисковете. Знаете вече, Диви обясни, може да комбинирате Y500 с видеокарта или пък батерия, хард диск, това, което от Lenovo предлагат като опции. Виждате и външния вид, всеки може да прецени кое му харесва повече, JBL колонки и при двата модела, въпреки че изглеждат малко по-различно. Аз лично не харесвам малко по-дебелата рамка на новите модели, но това вече е въпрос на вкус на потребителя, какво точно ще му хареса. Можем да кажем категорично, че ще има период от около може би 1-2 месеца, в които тези модели ще бъдат паралелно на пазара и ще трябва вие да си изберете кой от тях да ползвате, ако искате да притежавате такава серия. След това Y500 ще е официално наследника на тази Y580 серия. Спокойно може да заключим, че е един добър наследник. Разбира се, колегата ни Симеон Николов ще трябва да каже тежката си дума след направените тестове, на които ще подложи машината. Ти, ако имаш да добавиш нещо... Мисля, че изчерпахме темата. Единственото, което се вижда на пръв поглед, допълнително заключение мога да кажа, е, че при Y500 има определено по-изчистени самите линии и бутоните, които се наблюдават тук, които бяха One-Key Recovery и до мултимедийните бутони, вече да, са изчистени. Тук са напълно ги няма, само бутона за включване, като One-Key Recovery е изнесен от страни на корпуса. Може би гледна точка на това да не се натиска толкова често, защото при изключен компютър и предварително инсталирана операционна система, на този бутон започва процедурата за връщането и в различни настройки и може би от тази гледна точка също така са преместили бутона. Това е всичко от мен. А на вас ние пожелаваме приятни коледни празници и избор на нови подаръци. Надяваме се, че всички ще получите много такива. Чао, до следващото ни видео!